с 50 кг раница на гърба. Малко за сила, че нямаме никаква.
90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. Аба. 5 тона за 6 минути. Крека с 50 кг. Много съм сериозен, бе. Сега, да покажем кое има в раницата. Четири вириги за камион. Откъде се отключава тази раница? Ето. Те са вътре с турбите. Оф, не мога да ги разопаковам. Четири вериги за тир. Не знам колко има, като се качи на кантара. Като се качи на кантара с раницата. Ставам 120 кг. Айде, бай!